Продължаваме с тунинга на Makara Shimano Vanford 4000. Сега ще сменим втулката от гайката на ротора с един специален лагер. Какво ни трябва? Трябва ни ето този лагер с втулка бронзова. Взел съм само от Япония, може да се вземе, от Платико съм го купил. Този малкият е за размер 2500 и регулиращи шайби. Предварително съм развил винчетата, махаме защитния капак, червеното уплътнение, развиваме гайката. Така. Има една зегерка, която държи пластмасовата втулка, махаме я. Тя няма да ни трябва. Изваждаме втулката. Ето я. Запазваме за всеки случай. Вадим лагера. Лагера, бронзовата втулка е завалцована. По-широката част отива в дъното на гайката. Ето така. Малко смазка. Следва шайбата. Леко смазваме оста. И навиваме гайката. Следва гумено уплътнение. И с това сме готови. Завиват се двете винчета. Няма нужда да показвам по-нататък как става това.